Здравейте на всички! Днес сме отново на реката в търсене на нови места и надявам се някой тъфен кефал. От няколко дена си мисля как да направя видеото по-интересно за вас, а и в краят на видеото някой от вас да спечели някаква награда. Затова реших примерно всеки кефал, който хвана над 3 см, при малката с която съм го хванал, да я подаря някой от вас. В краят на всеки клип ще зарадвам, надявам се, повече хора, ако има повече добри кефали. Как да участвате за наградата? Единственото, което трябва да направите, да харесате клипът, да се абонирате за каналът и да напишете в коментар колко кефала над 3 см сме хванали през клипът. Всяка една примамка, с която сме ги ловили, накрая ще получи някой от вас. Теглянето ще бъде в следващото клипче, което направя. А сега пожелайте ми късмет и дано да има повече риби над 3 см, за да зарадвам повече хора от вас. Примамките, с които съм решил да ги търся днеска, са клатушки, воблери, блесни. Взел съм си няколко силикончета, но като гледам реката, най-вероятно няма и да ги използвам. Първи път посещавам тази река и не знам каква е популацията на кефалите в нея, но се надявам да има някой добър екземпляр, а да не са го отрашили браконерите. Като цяло за момента нивото не ми харесва, доста е плитка реката. Но ще видим, ще пообикаляме, дано да има някой хубав и дълбок вир. Опето го и първият, с падането се захвана. Не е голям, но поне кленче. Ето го първият. Пускаме го и продължаваме да търсим по-големи. Ето го е вторият. Малко по-голям от другият, но и той е малък. Първа добре, записай във водорастите. Айде. Доста бълбено кефалче. Ето го и вторият. Отново същата клатушка, но за съжаление той няма 3 см. Айде, дай. Продължаваме в търсенето на по-големите. Обхвана се, но и това е много малко. Или не толкова малко. Просто началото не искаше да дърпа толкова. Ще приближим да не се забие много във водорастите. Айде вече. Даже това ще го гапнем с кипчето. Да е по-силно. Ето го и първото хубаво клинче. Което странно, но началото изобщо не се опита дори да упъне. Виждате даже как се е хванал. Не е лапнал куката, а се е забил долу. Мисля, че няма смисъл да го меря, защото не е повече от 25-6 см. Но все пак първото добро клинче.
Чакай. Хванал се доста добре, въпреки че е отдолу на устата. Айде бе. Първото малко по-дълбоко кленче, за съжаление, все още няма 3 см. Оп, хвана се итно, но е много малко. Не чак толкова малко, но не е нещо добро. Но се тръска се едно 50 см клен. Айде, елата правим скетчето да по-сигурно. Ето го второто кленче. Отново обаче, това, което ми прави впечатление, вижте как се е хванал. Отново е отдолу. И той няма 3 см, около 25 но и той се е хванал отдолу. Айде. Днеска станото ми е, че точно по-големите кефалчета се хващат отдолу и в началото никакъв отпор не дават. Все едно съм хванал някакво кленче 15 см. Продължим надолу да потърсим някакво по-дълбоко място, защото тук тези водорасли трудна работа. Това вече като че ли изглежда доста по-добре. Има и дълбочина, ми се струва. Тук би трябвало да има определено повече кефал, отколкото нагоре. Да се надяваме, че ще има и наистина нещо над 3 см, за да можем да задаме някой от вас. Оп, ето го и първото. Още че сме много далеч от него и се забива водосите. И ако има други, ще ги изплаше. Опитам да го прекарам отгоре по водосите. За съжаление, ще трябва да отида до него. Се опитам да бъда доста тих, за да не изплаша останалите.
Както и очаквах, тук има кефалчета. Сега остава да видим дали има и големи кефалчета. Айде, де. Ето го първото. Той се е хванал както трябва. Айде, де. Правим второ замятане. Надявам се да не сме ги оплашили. Оп, хвана се едно, но е доста малко. Оп, хвана се едно, ето е много малко. Явно тук още не са пораснали просто. Оп, ето хванахме едно. Не е голямо, но кленче. Ето го. Между водораслите. А на сено и това е малко. Оп, хвана се едно кленче. Ще видим. Но е това малко. А, той се е хванал за главата отгоре даже. Щава го извадиш кепчето. Малко по-голям е от предните, но се е хванал за главата отгоре. Виждате, хванал се над окото. Чакай. Чакай да не ти извади окото без да искам. Ето го. Айде.
Това е хубаво кленче. Това е хубав клен. Точно тук не го очаквах, но това е хубав клен. Дано се е захванал и хубаво. Така много путко обаче за него. Ето го, най-накрая един хубав клен. Вижте на какво място. Колко спокойна вода, там малко става по-дълбоко. И вижте какъв клен се крие точно в дълбочината. Сега ще го премерим. И един от вас ще спечели премамката, с която съм го хванал. Стой, чакай. Сега ще пустим. Това ще премерим. Направим няколко снимки и ще те пустим. Да извадим само метрът. Чакай, ще ми се забути колкото е. Ето е клатушката, с която го хванахме. 5 грамова. Един от вас ще я спечели. Аз ще спра сега да я хвърлям, да не е случайно да хвана още нещо на нея. Пребираме. Само да измерим колко е точно рибата. Даже бих казал 40 см. Виждате. 40 см. Ето е клатушката. Отново, с която го хванахме. И сега отиваме да го пуснем. Малко само да събере сили и ще отплува. Айде. Ето, ще къде отплува. Хубав екземпляр на необичайно за мен място. Колеги, не забравяйте, пускайте колкото можете по-често рибите. Особено такива трофейни. Защото подобен кефал, за да стане такива размери, му трябва доста години. А за да можем по-често да се радваме на такива клени, трябва и да ги пазим. Прибираме метърът, дано да ни потапва отново. Ще пробваме отново на това място, само че вече с друга премамка. Дано да не е бил единственият, който се крие там. Но и да е само той, аз съм абсолютно доволен. И на такава риба спокойно ми осмисля целият риболов. Сменям клатушката и продължаваме. Сменихме клатушката. Бяло-синьо зеленикав цвят. Ето е. Новата, с която ще пробваме, тази е 3,5 грама. Ще пробваме отново на същото място. Както казах, надявам се да има и други хубави кефали, които са скрили там и чакат. Лошото е, че този може да ги е изплашил, но сега ще пробваме. Искам се да метна оттатък, където е сенката. Там дали нищо не се крие. С падането се хвана. С падането, макар и малко кленче, но с падането. Дори не изчака... то се откачи. Дори не изчака да затвориш пулата.
Оп, още едно. Това е малко по-голямо. Отива към вода, след едно ще го извадим. Ето го и него. На следващата клапашка. Чакай. Сега ще пусна секунда. С тази купа. Хайде, бе. Вижте какъв голям клен е умел там. Ще отидем да го видим. Само да метнем преди това. Оп, спадането се хвана един. Не е голям, но кленче. Ето го. Айде. Тази купичка много трудно се изважда. Айде. Ще пробваме пак да видим дали няма нещо по-голямо. Защото мястото определено изглежда хубаво. Отново се хвана на нещо много малко, само ще оплаша, ако има нещо по-голямо. Оп, още едно се хвана. Ето малко, но пленче. Ето го. Вижте какъв голям кефал. Значи обувката ми е 45 на мен, погледнете. Няма следи от нещо. Искам да метна там, където е бъзият. Идеално хвърляне. И веднага се хвана. Ето го. Казваме да се личи просто къде може да се крие нещо по-голямо. Ето го. Същата клатушка, теца е 5 грама. Не е голям, но за тази плитка вода тук е доста добър. Оп, ето го. И както се тъска, е хубаво клинче. Не е нещо, кой знае колко голямо, но е хубаво. Ето го. Вижте. Около 25 цента. Охо! Това се тъска. Не е много голямо, но се тъска яко. Ето го. Не чакай да има чак. Такава големна кленче тук, но... Добре. Включвам се от вкъщи, защото реших да променя малко начината на гара, понеже хванахме само един кефал над 3 см. И затова реших, освен клатушката, с която го ловихме, да пода и още две от мен. Тази е също 5 грама, само че съм цвят, тази е 3 грама и половина.
Условията за участие остават същите. Просто става да харесате клипа, да се абонирате за каналът и да напишете в коментар каква големина е кефалът, който хванахме и колко бройки. В случая, за съжаление, само един. Надявам се следващото видео да имам повече кефали над 3 см, за да мога да зарадвам повече хора от вас с награди.